Аз съм Калин първо, който не ме познава. Преди 2 седмици изнесох една много интересна лекция за интуицията, която беше по-дълга от тази, която ще бъде сега, и това е от нея. Но за тия 2 седмици много ми еволюира виждането и установих, че преди 2 седмици това, което съм казал на хората, всъщност ще им помогне, ама много частично. Днес ще се опитаме нещо по-директно, тъй като имах интересно осъзнаване за живота си буквално преди 3-4 дена, което е свързано с тенис. Така, затова ще погледаме и малко тенис. 2-3 минути само, за който не харесва тенис, не се притеснявайте. Първо, какво съм си мислил аз за разбирането за живота преди 2 седмици? Горе-долу, идеята ми беше такава. Живота има движещи сили, всякакъв опит да разберем живота без да разбираме движещите сили е обречен на провал, защото ще се случват неща, които не са част от нашето разбиране. Съответно, движещите сили, как може да ги обединим? Има вътре в нас даваща сила, любов, насочена навън, т.е. желанието ни да даваме, включително да даваме свобода, и имаме страх, блокираща сила, която сме еволюирали, за да се предпазваме, и тя ни затваря навътре и е насочена навътре. А в Вселената има 2 сили, които до някъде си приличат. Има хаос, т.е. силата, която променя нещата, и има структура, която не е точно сила, но така изглежда през времето, че силата на структурата е силата на задържането. Как изглежда това? Ами, примерно, живота еволюира, има много хаос, гените мутират, видовете се рекомбинират, но структурата на ДНК-то го задържа. И съответно, как изглежда това в човешкия живот? Можем да сложим така: любов, страх, това го използват много терапевти и коучове. Любов е добре, страх е зле. И можем да сложим хаос и структура. Тези не са добре или зле, те просто са каквото са си, защото ни идват от нас, идват от Вселената. И след което можем да видим какво се случва, като комбинираме. Като комбинираме страх и хаос, не сме на хубаво място. Това съм го кръстил инстинкти и обърквания, заблуди. Защо? Защото не знаем какво се случва, живот ни затрупва с някакви неща, ние не можем да ги интерпретираме добре, не можем да ги разберем, не можем да реагираме добре, и в общи линии сме в малко животински мод. Тоест, тук не е хубаво да бъдем. Какво се случва тук? Опитваме се да си вземем живота под контрол и да си го структурираме. Навици, цели, правила и самодисциплина. Какво се случва горе? Когато имаме любов и хаос, хаоса почва да ни помага, а не да ни пречи, и хаоса помага на мотивацията, на креативността и на интуицията. Живота ни бива позитивно разбутан. А любов и структура е науката и търсенето на истината, което е най-далече биологично от нашата биологична основа. Е това, защото истината не е имало никакво значение, когато сме еволюирали под формата на племе. И живота има доста цикли по това, които обаче как изглеждат? Изглеждат само като движение по кръга. Защото не можем да стигнем от тук, защото това значи да сменим тези двете с тези двете. Винаги първо ще се смени едното. Ако се смени това, ще минем някакси така. Ако се смени другото, ще минем така. Така че всъщност диагоналните са забранени и можем само да се въртим по това нещо, което ние му казваме компаса. Ако приемем, че почваме от тук, не сме в най-оптималното си състояние, какво се случва? Повечето хора, първо трябва да им сложим имена. Най-зле очевидно, не много яко, защото пак имаме страх и не сме много доволни, щастливи и прогресиращи. Тук сме супер, създаваме неща, и тук сме супер, откриваме неща. В общи линии, целта е да се качиме горе. И какво се случва в живота на хората? Те си мислят, че ще дойдат тук, защото от зле става малко по-добре, и след това, понеже се въртат по кръга, може да стигнат горе. Само че това нещо не работи така, защото никой никога не е минал от тук. Защо? Ами да се върнем на основните части. Тук имаме страх и структура. Искаме да превърнем страха в любов, само дето структурата на това не помага. Защо? Защото структурата е задържаща сила, а не променяща, и съответно всякаква промяна, минавайки през структура, е невъзможна. Следователно, от тук до тук никой не е минал, ever. И хората просто, стигайки тук, се връщат тук, след това пак правят нов опит, стигат тук, след това се връщат тук, след това четат Джордан Питърсън, той им казва да поемат отговорност и да си поделят стаята, идват пак тук и се мутаят само долу. Крайният резултат е, че накрая от отчаяние или от някакъв случайен, хаотичен случай в живота,
те се качват горе и изведнъж установяват, че горе е прекрасно. Не искат да се връщат пак долу и си остават горе, тъй като сравнението просто не е сравнение. След като стигнат тук, те могат евентуално някой ден да стигнат и до тук, но до тук не стигат много хора, честно казано. Така, в общи линии това обяснява целия живот. Всичко друго, ето тук тъжната усмивка, че хората не стигат. Така, в общи линии, ще го оставя да го погледате още малко, това изобразява целия живот и живеенето му. Каквото и да си мислим, каквото и да правим, това изобразява движещите сили. Тоест всичко друго е някаква функция на тия неща. Любовта, давайки тия хубави неща, ни дърпа нагоре, в добра посока и страха ни сваля надолу. Но в общи линии, точно това напред-назад и накрая качване горе е типичния петърн на всеки един човек. Защото човек, когато е тук, има нужда от това да не се разпадне. Тези неща са копинг механизъм, които ни поддържат да не се разпаднем и съответно краткосрочно могат да работят, но те дългосрочно ни отдалечават от целта, която е горе. И всъщност, какво е нашата идентичност? Нашата идентичност е просто нашите досегашни пътища напред-назад по това нещо. И нашата идентичност е това, което като се сблъска с нещо друго в нас, винаги печели. Това е нашия победителя в нашите всички вътрешни борби, му казваме идентичност. Ако нашата идентичност се сблъска с нещо, което не е от нашата идентичност винаги печели. Това е всичко. Няма нужда да го усложняваме. Въпросът е как да прогресираме напред в бъдещето. И сега, съответно, трябва да разбираме миналото и да разбираме живота. И тук влизаме в презентацията ми от преди 2 седмици, която не е грешна, но не е actionable. Не знаем какво трябва да се случи с нас сега в този момент, за да можем ние да получим разбиране за живота. Защото живота е танц от разбиране и действие. Разбирането ни кара как да действаме, действието носи data points за нашата интуиция и води до разбиране. И нашето разбиране фейлва по начини, по които няма да се разпростира много, но като цяло всички култури, идеологии, религии се опитват да ни спечелят на тяхна страна, да спечелят войната за внимание и за доверие, която е безмилостна еволюционна битка, и в тази битка успешните културни и идеологически течения използват и любов и страх, използват всички сили, всичко до което имат достъп. И крайният резултат е, че тези, които използват всичко и които се опитват да контролират хората, печелят еволюционната битка с тези, които се опитват да дават свобода на хората и оставят само по-контролиращи и по-затварящи системи, които са базирани на смесица от любов и страх, а не само на любов. И това значи, че всяка една от тях се опитва да каже, че живота е сложен. Нито една идеология няма да каже, че живота е прост, защото живота е прост е равносилно на тук нямаме нужда един от друг. Обаче идеологията има нужда от човека, защото една идеология без членска маса умира, просто се изпарява като дим. Така че, реално, културата е вашия голям враг. Смесицата от идеи, които се опитват да ви обяснят, че живота е сложен. Живота всъщност, когато сме еволюирали, е бил сложен, защото не е било ясно как се удира бизон, какви гъби не трябва да се ядат. На сега всичко това е аутсорсното към наука и вече живота е прост. Какво остава? Някакъв стремеж към щастие и смисъл, който е напълно разрешим, ако зарежеме този модел. И всъщност I Grow Younger, централният проект на моята организация, на който са базирани всички други проекти, е това. Да върнем хората към очевидната истина, че живота е сложен, но прост за живеене, т.е. да се живее не е сложно, и че всички системи, които са наоколо, се опитват да ни прецакат, но ние не трябва да се мислим, че това е защото системите ни мразят или хората ни мразят. Хората са добронамерени, но системите еволюират така, че да ни прецакват. И това е просто част от реалността. Не е нещо, за което да крещим от ярост. Трябва да разберем реалността, да я приемем и след това да се опитаме да я променим. Първо на нашето ниво и после на все по-голямо ниво, на нивото на нашите познати, приятели, комюнити и най-накрая целия свят. И всъщност I Grow Younger е единствената система, доколкото поне аз знам, която казва, имаме временен relationship. Тук не се изисква да вярваш в нещо до живот, иска се да приемеш
по възможност, при твое желание, тези очевидни истини и оттам нататък е всеки за себе си. Нито ние имаме нужда от тебе, нямаме членска маса, не искаме пари, не искаме внимание, всъщност нищо не искаме изобщо и човека има свободата да разбере, да реши дали да разпространява това нещо или не, изобщо да прави каквото иска. Но важното е, че човека не бива оставан с впечатлението, че е недостатъчен по някакъв начин и му трябва нещо външно да му допълва живота. Обратното, ние му казваме, че е достатъчен не само на емоционално ниво, което го казват и много духовни течения, затова привличат хората, но и на интелектуално ниво. Тоест, че човека, дори и най-глупавият човек, може да разбере живота сам. Защото няма нищо сложно пак за това не целият живот, а как да се живее. И съответно, истината е, че един така човек с awareness, с любов и с интуиция и с креативност и с буквално 10 максимум неща, които имат смисъл, няма нужда от нищо друго. И всичко, което имаме нужда е компаса, да знаем какво се случва в живота и някакъв език, който да е като мост между компаса и сложността на реалния свят, за да може, като се случи нещо в реалния свят, ние да разбираме, че това всъщност е някаква форма на компаса. Съответно, другите системи се опитват да ни кажат някакви лъжи, за да може да се задържа това положение, в което ние им аутсорсваме доверието за това, какво се случва в живота. И има една лъжа, която е по-опасна от всички лъжи. И тя се вижда в тази песен на Ирина Флорин. Нали, е един от каналите, през които минава лъжата. Макар че тази текст е написан за Тина Григорова, една от най-невероятните български текстописци. Но това е, песента за перфектността. Жената, която знае точно кога и колко от всичко. Ето още от нея. Тя знае всичко и е перфектна. И най-важното е, че не е перфектна. Важното е, че е красива. Много ни привлича това, че е красива. Ето, вижте, веднага изграждаме някакво усещане за тая жена. Продължава. Жената знае всичко как да бъде красива и това всъщност изобразява основния проблем в нашия свят. Вместо да се стремим към тия неща, с които не можем да прекалим, ние се стремим да сме точно където трябва за нещата, които можем да прекалим. Обаче въпросът е, че нещата, с които не можем да прекалим са 6, след малко ще ги видиме, нещата, с които можем да прекалим са милиони. Така че това е много тъп начин да се живее. Просто в момента, в който се фокусираме в това как да улучим средата на някакъв спектър, който да е идеален, той има само проблеми. Не знаем къде е спектъра, не знаем къде са му краищата, не знаем къде му е средата или където е оптимума, той може и да не е в средата. Не всички спектри са така, някои спектри са добри в краищата, като примерно спектъра за колко ни пука за нещо. Никога не е добре да ни пука средно количество. Ако ви пука средно количество за боклуците по улиците, сте прецакани. Ако ви пука за боклуците частично, сте прецакани. Няма да ги съберете, само ще ви е гадно. Така че не за всички спектри, първо истината е в центъра, което никой не ни го казва, но и освен това, цялата тази история с спектрите е просто капана, в който ви вкарват системите и еволюцията, за да си мислите, че живота е сложен. Но той не е. И този капан как действа? Чрез красота и симетрия. Имаме биологично влечение към красотата. Песента на Ирина Флорин е красива. И чрез красотата ни казва, тук търсиме симетрия, търсиме някакви пропорции, търсим златно сечение, търсим всичко това, дето биологично много ни влече. И съответно, чрез красотата попадаме в плен на симетрията, симетрични модели, които не са верни, защото всъщност живота е хаос. Което може да изглежда страшно, но всъщност не е, защото много по-страшна е симетрията. Симетрията значи, че вие трябва за живота си да се грижите за хиляди неща, хаосът значи, че трябва да се грижите само за няколкото движещи сили в този хаос. Така че всъщност това прави нещата по-лесни, по-прости и по-приятни. И много сме прецакани от езика, той не може да изобрази добре тия движещи сили, те са някакви флуидни, не могат да се измерят, няма хубави думи за тях и както виждате цялата концепция за компаса, тя може да я има някъде, но поне аз не съм намерил, реално аз съм си измислил сам. Може и някой друг да е измислил сам и да я има вече някъде, но не може нещо, което най-добре отразява същността на целия живот, аз да трябва да го измислям, това просто не е нормално. Така, и за това трябва да действаме чрез интуиция. Интуицията
е това, което е отвъд езика. Знание отвъд езика. И това знание е много притеснително, защото е невидимо. Не знаем как работи, няма логове. Но то работи и крайният резултат е, че взимаме добри решения с малко усилия, а да се мисли логично значи тъпи решения с много усилия. Тоест точно обратното. Защо? Логиката е еволюционно млада и несъвършена и логиката не е за ваше лично ползване. Това е много важно. Логиката е за племето. Да може, ако имаш интуиция, знаеш какво трябва да се направи, ама бабаите отсреща казва не ти вярвам, няма как да му обясниш интуитивно, нали, че си прав. С логика може да се опиташ да го конвъртнеш, да му обясниш, след това той да намери грешка в твоя аргумент, ама ти пък в неговия контраргумент ти да намериш грешки и накрая заедно да стигнете някъде повече от индивида. И логиката е направена само за това. Иначе мисленето е абсолютно безполезно. Никакъв човек не е стигнал никъде с мислене. Всичките учени са стъпвали един върху друг и им е отнело 1700 години от Аристотел до момента, в който са се сетили, че тялото е изградено от клетки и че има бактерии с мислене. Така че интуицията, понеже е невидима, малко попадаме в един от два лагера. Или не вярваме в нея, или смятаме, че е свръхестествено, обикновено за по-духовно развитите хора. Обаче нито едно от двете не е вярно. Видимото си е видимо, невидимото си е невидимо и свръхестественото си е свръхестествено. Това са три различни категории с неща. Тоест интуицията не значи енергия от космоса и такива неща, това е просто машин лърнинга на мозъка. Малко като ChatGPT, само дето мозъка е всъщност по-голям от дейта центъра, на който е направен ChatGPT. Да, в един мозък има повече връзки между невроните, отколкото в дейта центъра, в който е обучен ChatGPT. И не стига това, но мозъкът е много по-паралелен. Сигурно сте чували за CPU и GPU, и че GPU, видеокарти, паралелни такива процесинг, се използват за трениране на AI. Значи мозъкът е много по-паралелен от GPU-то, отколкото GPU-то от CPU-то. Така че мозъкът ви просто има невероятни способности за обработка на данни, но просто би било невъзможно да оставя логове за как всичко това се случва, защото даже ChatGPT не знаем как работи, дето има много място за логове, това просто би било изключително непрактично от еволюционна гледна точка, така че интуицията просто работи и не трябва да ви интересува как. Просто да знаете, че работи. И тя се справя чудесно в асиметрична среда, защото изобщо не е обвързана с тия причинно-следствени връзки на логиката, които търсят някакви симетрии. И интуицията е 2 вида и половина, обаче това е грешно. Тук знанието ми еволюира от преди 2 седмици и не е 2 вида и половина, а е 2 вида и 2 половини. Защо? Значи, Вселената има само 2 неща – структури и количества. Всичко друго е някакъв микс. Реално структурите са всичките причинно-следствени връзки, кое на кое влияе, движещите сили и количествата са кое на кое колко влияе. Всичко друго е изградено от тия неща. Съответно, аз си мислех допреди 1 седмица, че има интуиция за структури, интуиция за количества. Когато те се свържат в много сложна система, има интуиция за системи. Какво е системата? Примерно човека е система. Всичко в него е някакси навързано, някак си влияе. Ако ни уволнат от работа, това е един бит информация, обаче почваме да си мислим, какво ще си помисли приятелката ми, родителите ми, каква нова работа да си намеря, какви грешки съм допуснал на тая работа и изведнъж един бит така се развърта в нас, че променя целия ни живот. И това показва, че ние сме взаимно свързана система. Тоест, някакви неща минават като вълни през нас, парчета информация, генерират нова информация, съответно генерират и емоции, генерират мисли и всичко се получава някакви цикли. Тия цикли къде могат да отидат? 3 посоки. Могат да замрат, ако системата не ги прави по-силни, не е като усилвател. Могат да са такива усилващи се цикли нагоре. Това са всичките най-хубави неща в живота, които се развиваме много бързо, попадаме в флоу и могат да са негативни спирали надолу. И всъщност интуицията за тия спирали нагоре и надолу е интуиция за взаимно свързани системи. Такива неща има в човека, в обществото, в геополитиката и в всички взаимно свързани системи. Само че тук изпускаме едно нещо. И това нещо преди 1 седмица ми хрумна да питам ChatGPT, ChatGPT, мозъка може ли да усети числото 100 000? И ChatGPT беше не. Нали, не, защото просто един вид механиката не позволява. Невроните се свързват, имаме усещания примерно за числата до 10 някъде и след това примерно вече става някакво логаритмично усещане за по-големите числа. Тоест мозъка знае, че 100 000 е по-голям от 10 000, ама не знае, че е точно 10 пъти. То му изглежда толкова по-голям, колкото 10 000 е от 100, колкото 100 е от 10 и в крайна сметка 100 000 можем да знаем, че е голямо, но не знаем колко. И е абсолютно невъзможно за интуитивното
дясно полукълбо на мозъка, да усети точно колко е голямо 100 000 и след малко ще видите, че това се оказва ултра важно за съвременния живот. Но то не е само за неща свързани с пари, а за неща свързани с другия основен поток, който е време. И имаме интуиция за количества, която е особено важна. Сега няма да се разпростираме много в нея, но тя всъщност може да ангажира нашето полукълбо на мозъка, което се занимава с потоци и така. В крайна сметка, чрез тия неща можем да направим това, което Александър Гротендик е направил в математиката, именно да си изградим нашата си структура за живота, на която да си вярваме, защото е наша и тогава нашия собствен опит ще изгражда данни за нашата интуиция. Нещо като фреймворк, което се казва в софтуера. И Гротендик, гениален човек с родители анархисти, е направил това в математиката, впечатлявайки целия свят. Аз съответно съм взел много вдъхновение от това, съществуващите структури са зле и как да излезем от модела на Ирина Флорин. Как да намерим по-добър модел. Задаваме си елементарен въпрос. С какво в живота не може да се прекали? Това е въпрос, на който има много ясни отговори, защото всички неща попадат в две категории в живота. Неща, с които може да прекалим, примерно пица, шоколад, работа и други неща, и неща, с които не можем да прекалим. Тия неща, с които не можем да прекалим, т.е. с които безкрайността е супер, ако можем да се доближим до нея, очевидно са някакви, които не могат да бъдат ясно измерени, защото иначе някакси щехме да знаем. И сега ще ги потърсим тези неща. И ако случайно ги намерим, и ако случайно е окей, че с тях не можем да прекалим, и ако случайно е окей, че стремейки се към тях, всичко друго се нарежда, всъщност сме изпълнили метода на Гротендик и получаваме нов модел за живота. И да, това звучи като big ask, т.е. не се знае дали ще стане, но да пробваме. Първо трябва да преодолеем, затова се казва I grow younger. Има страшно много неща, които трябва да оставим назад, защото докато не преодолеем културното влечение към това да правим живота сложен, мозъка ни абсолютно няма да може да поддържа, че целият живот може да се опише правилното му живеене на 10 реда и това ще създава дискомфорт, едно нещо се случва не както трябва. И този дискомфорт трябва да се преодолее. Трябва да се преодолее първо да се разбере интелектуално и после да се опитаме вече емоционално да виждаме кога света се опитва да ни предизвиква някаква емоция, която ни създава все едно негативни усещания на вина, на срам и други такива негативни неща, базирани на страх, че ние си живеем живота по прост и разбираем начин, тъй като това нещо в съвременния усложнен свят е някакси се превърнало в културно табу. И дори и да не се е превърнало в табу от гледна точка на щастие, дори като видим монаха някъде в храма в оранжевата роба, буддистския монах как седи и медитира и изглежда много щастлив, ние сме окей да го приемем това като щастие, но не можем да приемем, че този монах може едновременно да бъде продуктивен, да създава неща и да допринася към света, което е пълна илюзия, защото монаха може да бъде продуктивен, той просто не иска. Някакси живота му е насочен в друга посока. Не, че нещо му пречи от неговия начин на живот, просто не е неговото. Така. И съответно има исторически причини този модел да не е можел да се получи, защото света е бил свързан с проблеми да оцеляваме, проблеми да бъдем себе си, така най-общо да ги обобщим, но вече в развита държава, като България, в съвременния свят няма такива причини и всъщност причините са гон, но културата не може да се промени толкова бързо. Ние трябва да я променим, защото хората променят културата и I Grow Younger е създаден до голяма степен с тази цел. И най-централното нещо, което всъщност най-много упростява живота, е да разделим всичко в живота на кутии и на потоци. Кутиите и потоците са формулировка малко като огън и лед. Където има кутии, потоците не могат да текат. Където има потоци, кутиите не могат да се формират. И съответно, всичко в света е или кутия, или поток в най-абстрактния смисъл. Ако можем да го определим какво е, да го кажем, е кутия. Ако можем да го усетим, но не да го опишем точно, не да го опишем с думи, не да го сложим в категория, не можем да му сложим точно място, точно време, то е поток. Потоците не са много. Но потоците се държат по съвсем различен начин от кутиите. И потоците идват от любовта и хаоса им помага, а кутиите идват от страха до голяма степен. Страховете всичките са кутии, защото ни ограничават. Затварят ни един вид и кутиите им помага структурата, което прави
Хаоса е много по-ценен от структурата за нашия живот. И съответно някои неща, които хората са свикнали да ги смятат, че са позитивни, като примерно целите, всъщност са кутии и ни дърпат в грешната посока. По-добре е да се живее без цел, но с посока. Нали? Целта и посоката са напълно различни неща. Посоката помага потоците да отиват на някъде, целите просто съсипват потоците и ни карат да не стигаме достатъчно далече. И хубави флоу са любов, безусловна любов, смисъл, интуиция, креативност. И всъщност тъжната истина на нашия живот, че всички искаме потоци, обаче като ги нямаме, всички копинг механизми са кутии. Разбира се, има по-здравословни, които са повече не доближават до потоците. Има някои, които са потоци, но колкото е по-зле положението, толкова повече нашите примитивни дефанзивни механизми включват кутии. Включват страхове, за да ни предпазят и включват някакви такива повтарящи се действия, като пристрастявания, за да можем ние да имаме структура в живота и някакси да оцеляваме психически, защото I kid you not, номер 1 цел на мозъка е да не се побърка. Така. И съответно най-главният ни инстинкт е, когато искаме да заменим кутиите с нещо, да ги разкарваме и да ги заменяме с потоци, не с други кутии. Защото други кутии веднага ще се опитат да ги заменят. Има един журналист, който е направил експеримент, 1 година без интернет, напълно в живота му, без всички девайси, маха го, спира го. Първите 2-3 месеца супер, видял се с всички стари приятели, разхождал се в природата, голямо подобрение в качеството на живота. 6 месеца по-късно пристрастен към видеоигри, защото могат да се играят и офлайн. Тоест, нали, кутиите винаги крипват обратно. Така че да имате инстинкта за това как се случва и да не го позволявате е много важно. Пак, както с логиката и интуицията. Потоците са за вас, кутиите са за племето. Тоест, кутиите нямат място вътре във вас. Те са само в някакви процеси. И лявата и дясната половина на мозъка ми не случайно са толкова разделени, защото едната се занимава само с кутиите, другата само с потоците. Това е малко oversimplification, но до голяма степен е така. Дясната половина на мозъка ви, която се занимава с това да вижда мястото ви в света, за да не бъдете изядени, е основната причина, която е еволюирала, тя вижда голямата картинка и вижда, че всичко е част от едно цяло и вижда света в движение, т.е. тя вижда реалността. Лявата част от мозъка е създадена за да намирате храна. И тя е свързана с това да се намери нещо, да се фане и да се изяде и е много по-примитивна изобщо като конструкция. Тя не може да види цялата картинка. Тя е създадена за процеси. И съответно, когато се опитате да анализирате, да разберете света, използвайки лявата половина от мозъка си, се получават изключително пречещи структури, като безкрайни категоризации и разглеждане на флуидни неща по статичен начин, примерно замръзнали във времето. Всеки един personality тест, примерно в психологията, е нещо, което се хваща и е статично във времето, а може да се окаже, че е по-ценно човек на къде отива, а не какъв е в момента. Тоест, тренда какъв е, което е нещо, което може само другото полукълбо да го види. Едното полукълбо на мозъка не може да види света в покой, другото не може да го види в движение. Но това, което не може да го види в покой, то е много по-свързано с реалността, защото света не е в покой. И изобщо двете полукълба на мозъка просто така са еволюирали, че няма симетрия и те в днешния свят не са еднакво полезни. Защото логиката е за племето. Къде е племето? Вече няма племе. Това, което някога е било племето, мисля, примерно намиране на храна, на подслон и на дрехи, вече го има в магазина. Така че вие не се нуждаете от толкова много ляво полукълбо, обаче от друга страна света е така структуриран и толкова много затрупан с правила, че всичко стимулира лявото полукълбо. То пък не разбира, че има нужда от дясното, защото нали, е tunnel vision. И се получава така, че лявото и дясното полукълбо са в един постоянен тупаник, защото това, което ги свързва, корпус колосума, снопа от неврони, който ги свързва, е основно инхибиращ. Т.е. те са направени да се потискат. Защото нали, да имате два мозъка едновременно би било силно объркващо. Така че те се потискат. Нали, и всеки кара кораба в моментите, в които е необходимо. Но въпросът е, другото нали, си остава в подсъзнанието. Но въпросът е, че понеже кутиите са навлезли толкова много в нашия живот, особено откакто хората масово ползват телефони, в момента дисбалансът е в най-лошия момент в човешката история. Тоест в момента лявото полукълбо с неговите кутии мачка дясното, а дясното казва, чакай, имаме нужда да работим заедно. Тоест, то, поради различната натура на двете полукълба не може да се върне баланса, защото едното казва, чакай, ще работим заедно, аз виждам цялата картинка и имаме нужда и от мене и от тебе, а другото казва, майната ти.
в резултат на което този баланс е много трудно да бъде върнат и има нужда от специфични изживявания, за да бъде върнат. И I Grow Younger, всъщност всичките практични неща там са такива изживявания. И съответно всичко, което може да бъде поток, по-добре да бъде поток и може да сведете не целия живот, не във всички човешки ери, не във всички държави, не във всички култури, но вашия живот съм убеден, че може да се сведе до едно правило. Повече потоци, по-малко кутии. Всичко това ще подобри всичко, което може да си представите и няма да има никакви странични ефекти. Така, и съответно как се свързват потоците и хаоса. Хаоса просто налага случайност върху реалността и по този начин ви тласка към най-ценното нещо, което е промяна, защото вие се променяте веднъж на всеки 100 000 опита. Защото реално всяка секунда е неуспешен опит за промяна. И това значи, че вие сте много по-добре много по-зле сте от случайността. В промяната целта е да се доближим от нашия ултразле стейт към случайност, което би било 1000 пъти по-добре. Просто, ако постоянно се променяхме случайно в по-добри посоки, ще е супер. Организма и света имат структури да задържат позитивната промяна. Няма движещите сили да я предизвикат. By far това е по-големия проблем. И всъщност в тази статия може да видите упражненията за тия неща. И всъщност flows има едно специално нещо, което е гори. Което значи, отиваме някъде, където е кутия, може да бъде планирано. Забравих да кажа, много важно, потоците не могат да бъдат създадени. Съжалявам. Наистина не могат. Не може да създадете безусловна любов, не може да създадете смисъл, не може да създадете self-love, това е несъздаваемо. Само може да му се отвори пространство и да се разкарат кутиите. Потоците са по дефолт несъздаваеми, защото не можеш да създадеш нещо, което не можеш да дефинираш, т.е. те са несъздаваеми. Което значи, че всъщност логиката не може много да ви помогне в живота, защото вие имате нужда от потоци, логиката може да планира, може да анализира, но не може да ги създаде. Тя се превръща само в безкрайни кутии. И това всъщност е клопката на повечето съвременни хора. Горите, както аз им казвам, са хак в тази система. Намираме дупка в системата. Потоците не могат да бъдат създадени, но какво поддържа света, защото има голямо многообразие? Има кутии, в които няма други кутии. Като няма други кутии, какво има вътре? Потоци. Съответно, защо им казваме горите? Защото типичният ни пример е отиваш и се губиш, безопасно разбира се, в някаква гора. Кутиите изчезват, трябва да се намериш и това е поток вече. Ходиш между някакви дървета в природата, няма пътеки, няма нищо и по този начин се възстановява всъщност баланс, поне за малко. И много неща са гори. Да отидем на спорт е гора, да излезем с приятели е гора, да излезем да танцуваме е гора, но непопулярните гори имат още по-голяма стойност. Защо? Защото там имаме някакъв лек адреналин, имаме някакъв тръпка, нещото е ново, ние го измисляме и е тотално различно. Така, и потоците се комбинират идеално, докато кутиите в общи линии си пречат и много трудно да се допълнат. Ето, човек като стартира с кутии и с потоци, ако е така, примерно, след известно време става малко dick shape, но много по-добре и в един момент просто потоците, комбинирайки се, прегазват всичко по пътя си, позитивно разбира се, т.е. човек има огромна позитивна промяна и растеж, докато кутиите си седат на едно място. Така, и с потоци може да се постигне невъзможното от ваша гледна точка, защото кутиите може само да се прицелите ефективност, възможност, инкрементален прогрес, повече extrinsic motivation, потоците просто са уникални. И всъщност, кои са потоците? Много просто. Всеки поток разрушава някаква бариера и всички потоци, ако те разрушават един и същ вид бариера, те са едно нещо, което можем просто да го кажем по 1000 начина. Но реално има краен брой бариери и краен брой потоци. Реално има 6 потока, които някои даже не са точно потоци, но просто функционират като такива. Имаме бариери вътре. Детски травми, всякакви други микротравми, всякакви видове натрупани страхове и просто ограничаващи вярвания, най-общо казано, т.е. интелектуално какво ние не вярваме, че е възможно да постигнем. Какво разрушава тия бариери? Любов към себе си, което най-общо казано е приемане. Аз съм такъв, какъвто съм и съответно имам безкрайен път за растеж. След това имаме бариери към другите хора, безусловната любов и състраданието ги разрушават. Имаме бариери да виждаме света като едно цяло, смисъла ги разрушава. И има бариери, това нашите мисли да се превръщат в действия.
Отговорността ги разрушава, тя също е поток, тук Джордан Питърсън е прав, това е ценно. И след това, какво? Трябва ни свобода. Ако сме някакъв роб някъде в тухларниците в Индия, ще е много трудно да имаме тия неща, просто защото дори да ги имаме, ще е много трудно да ги проявим. И съответно, какво ни трябва? Свобода, т.е. свобода от външния свят, но и свобода от вътрешните бариери, които са неща, които взаимно си помагат. Свобода ни трябва и накрая, ако искаме да дадем максимума на света, ни трябва scale, т.е. повече от всичко. И ако ние максимизираме тия 6 неща, няма нужда нищо друго да се грижим в живота, защото всичко, към което се грижим, всичките неща, които ние им казваме, че те са meta skills, комуникация, sales умения, people skills, креативност, адаптивност, интуиция, всичко това е просто тия неща смесени. Това е смисъл. Няма други движещи сили позитивни, освен тези. Защото всяка позитивна сила разрушава някаква бариера и бариерите са само тези, буквално няма други, защото няма между какво друго в света да сложиш бариера, освен между тези неща и крайният резултат е тези потоци разрушават тези бариери и ако имате повече от всички тия неща, които се смесват перфектно, никога не си пречат, само си помагат, на практика как да живеете е решено. И всъщност, I Grow Younger е единствената система, която почва с freedom. Значи ние се стремим към freedom, така ни е структурирано, към свобода. Защото всеки друг почва от някъде. Габор Мате ще каже, и всеки е травмиран, трябва да се свържеш със себе си, т.е. self-love, неговият централен поток е self-love. Виктор Франкел ще каже, централният поток е смисъл, защото хората в концлагера, тези, които нямаха смисъл, умираха, и съответно аз разбрах, че смисъл е много важен за хората. И те всички са прави. Просто всеки тръгва от някъде. Моят централен поток, от който аз тръгнах, стартира с първата ми истинска любов и моя е бил безусловната любов. За повечето хора обикновено е self-love, но има такива, за които е мининга. И всъщност няма значение от кой ще тръгнеш, защото той те води към следващите, просто трябва да се тръгне от някъде. Ако не знаем откъде, просто разкарваме кутии от живота си, докато се появи достатъчно пространство. И интуицията се случва в момента. И сега тук няма да довършим тази презентация за интуицията, а ще видим какво се промени в моето разбиране за последните 2 седмици. Това, което се промени е, че аз разбрах, че има четвърти вид интуиция, която е интуицията за големи числа. Защо е важна интуицията за големи числа? Защото всяка промяна в живота, от всичките тия ключови неща, няма да се върнем на компаса, това е голяма презентация. Така. Тук се променят животи. Тук не се променят, тук само се поддържат. Тук имаме менажиране на проблеми, тук имаме решаване на проблеми. Как се случва хората да се качат от тук? Истината е, че човек като взаимно свързана система, в момента в който тръгне вълната, тя вече не може да бъде спряна. Въпросът е кога тръгва. И този въпрос, интересното е, че едновременно може да бъде отговорено и не може да бъде отговорено. Не може да бъде отговорено, защото ако се променяме днеска, циклите, които са почнали в нас и които водят до тази спирала нагоре, може да са почнали преди 3 дена, преди 5 дена, преди една седмица и то е в подсъзнанието и ние буквално няма как да знаем. Някакви неща, просто звездите се подреждат, не истинските звезди, звездите в нас и се случва това нещо. И ние няма как да знаем това нещо кога почва и няма как съответно да му повлияем. Но от друга страна, знаем кога се случва. Защо? Знаем, че се случва в една секунда. Тоест, ние няма нужда да повлияме на нашите дни, седмици, месеци, часове. Ние можем да повлияем на секундите си. И точно това е проблема между живота в племето, нашия мозък, който е еволюирал, без да може да усети числото 100 000, и нашия живот сега. Защото в племето, как е можело да си промениш живота за една секунда? Хубаво, променяш си го за една секунда, ставаш някакъв по-готин в племето и на следващия ден те изяжда съблезъбия тигър, защото си кръг и до там с промяната. Тоест, там не е имало механизъм за задържане, за да може да има толкова голяма стойност за тия промени. Докато днеска, ако един човек, който е депресиран, обаче се запише на спорт, на танци, изкара се живота от някаква дупка, получи потоци, този човек си променя целия живот в една секунда. И съответно, ако си помислим една секунда как променя един ден и после някой ден как ти променя живота, в един ден има, дори като махнем съня, 50 000 секунди. В един живот има десетки хиляди дни, което значи, че тук говорим за изключително голяма пропорция на колко малко ни трябва
спрямо това къде стигаме накрая. И съответно, понеже човек не е еволюирал с тая пропорция, не е еволюирал нито да я усеща, нито е било част от еволюцията заради съблезъбия тигър и всичките други проблеми, които сме имали по-големи от потоците, и не е била част от уравнението изобщо. Мозъка е просто компютър, който решава едно уравнение постоянно и на всички нива. И това уравнение е какви усилия да положа за какъв резултат. Ако мозъка може да положи много усилия и резултата смята, че ще бъде малък, дори на подсъзнателно ниво, той ще ви спре и няма да направите нищо. Какво ще усетите? Страх, умора, някаква емоция ще усетите, чрез която мозъка ще ви спре да не направите нищо. Но отдолу под тази емоция има просто груп изчислителен механизъм, с който цялата информация, която мозъка има, той решава това уравнение. И проблема е, че когато мозъка решава това уравнение, той работи с неговия много примитивната идея за числа. 1, 5, 10, 20, защото не е имало вариант в времената, в които сме еволюирали в племето, в пещерата, с съблезъбите тигри отвънка, да направиш тази секунда нещо, което да му усетиш ефекта след седмица и то да ти промени целия живот. Просто не е имало еволюционен натиск към това да се еволюира и изобщо не сме еволюирали да усещаме живота си като сбор от секунди. И това всъщност е много голям проблем, защото ако днеска има 50 000 секунди, имаш 50 000 шанса за промяна. Обаче, ние съответно ги хабиме. И изобщо нямаме отношението, че ги хабиме. Когато не и по този количествен начин, когато си цъкаме на телефона 1 час, това са 3600 секунди, да, ние усещаме, че това не е добре за нас, но нямаме усещането за 3600 изгубени шанса за промяна. Реалността обаче е 3600 изгубени шанса за промяна, защото всяка секунда може да почне промяната, дори и да не го осъзнаем. Но докато си цъкаме на телефона, със сигурност това не е момента, в който тя ще почне. И това наистина са 3600 изгубени шанса за промяна. И какво можем да направим по този въпрос и как всъщност аз съм стигнал до това да разглеждам живота като сбор от секунди, тъй като аз това го осъзнах преди една седмица, но аз така живея последните 5 години, даже 10 може би. И имам интересна идея за това, откъде е дошло моето разбиране, първо погрешното, че живота има маловажни и важни моменти, и второ, вярното е, че живота е като поток, в който всички моменти са горе-долу важни, защото всеки един момент може да бъде такава секунда, която се качваме от тук горе и се променя целият живот или поне голяма част от него. Сега ще ви разкажа за моето детство. Аз съм израснал като професионален спортист, тренирайки шах. Бях стигнал до топ 1000 в света и съответно спортното детство изгражда много хубави неща от сорта на отговорност и такива хубави неща. Нали, самостоятелност, отговорност, да знаем, че нещата зависят от нас, не да се оплакваме от другите, защото в спорта няма от кого да се оплачеш, винаги ти си отговорен за успеха или провала и това е супер. Но спорта има много кофти структура във времето, защото ти тренираш 1 месец и след това има турнир, който е няколко дена и този турнир има решаващи моменти, които трябват минути, може даже да е на секунди. Ако си 100 метра спринтьор, буквално лошия старт е части от секундата, обаче е край. Така че реално спорта ни учи, чрез всичките такива петърни, които остава в нас, че има много важни моменти в живота и супер много маловажни моменти, в които ние само се подготвяме и където не се случва нищо решаващо. Това нещо е пренесено, понеже животът ни е много конкурентен, е пренесено в много неща. В училищната система има учене, накрая контролно. В университета има учене, накрая изпит. В работата има интервю, примерно, където кандидатстваме за по-добра работа, където в 1 час се решават много неща. Но това е илюзия, защото дали интервюто ще бъде добре или зле, не се решава в часа на интервюто. Ние отиваме там и ние сме просто като машини, които върват по течението. Да, ние можем, имаме някакъв такъв флуиден контрол върху живота си, точно на къде и как, но той е подсъзнателен, интуитивен и не можем по средата на интервюто да си кажем чакай ще го направя по-добре и да стане по-добре. Няма. На къде сме тръгнали? Натаме. Много трудно се обръщат трендове с силата на мисълта. Волята, тия неща, това са просто до голяма степен илюзии. Дейвид Гогинс, когато бяга супер много и не му пука, че го боли и така нататък, това не е защото има дисциплина, това е защото има потоци. Нищо в живота не се случва без двигателна сила.
Така че той има някаква двигателна сила. Той може да му казва дисциплина, но то не е структура, не е нещо, което може да изкопирате от него, защото потоците не може да се изкопират, те са вътрешни. Така че един вид, огромна част от self-help индустрията тук влиза в огромно заблуждение, защото много е трудно self-help индустрията да ти каже, това е секундата и толкова. Защото някакси, какво е? Това е, нали? Пак упростяване на живота. Какво значи? Това нямаме нужда от self-help видеа, защото докато гледаме self-help видеото за 1 час, минава 3600 секунди, а ние не правим нищо. А живота е танц от правене и разбиране. Да, видеото, докато го гледаме, докато слушаме подкаста, ние напредваме в разбирането, но не правим нищо. И се разваля баланса между правене и разбиране. Правенето и разбиране трябва да са в постоянен танц в рамките не на часове, не на дни, не на месеци, на секунди. Буквално, ако видите ефективните хора как работят, тия, които правят много пари и всичко за тях е възможно, той прави 1 минута ресърч, 1 минута действие, 1 минута ресърч, 1 минута действие. Тут нямат часове ресърч да прави. Всичко се пробва на момента недоизкусорено, без да го разбира напълно, без да го осъзна. Препуска се напред с максимална скорост и наистина всяка секунда се използва. Така че реалността е, че човек и за щастие, и за успех, и за всички тия хубави смесени потоци, но човека му трябва да мине в таймлайн, който е свързан с секунди. И изобщо как се случва времето и какви са ви ритмите във времето е най-определящото нещо във вашия живот и едно от малкото неща, на което може да повлияете с вашето мислене и логика, защото все пак вие си планирате времето. И може да видите кои са добрите и лошите петърни. Просто културата страшно много ви заблуждава отново. Защото нямате интуицията, че с 1 секунда може да си промените деня, което е 50 000 пъти печалба, и нямате интуицията, че с един ден може да си промените живота, което е 20 000 пъти печалба, и все пак всички променени дни почват от 1 секунда и всички променени животи почват от максимум 1 ден. Някои пъти те почват от 1 секунда или 1 минута. Сега ще ви покажа много интересна промяна в моя живот. Така, затваряме това и ще гледаме 2 минути тенис. И сме почти готови. Къде е тениса? Така. Който не знае, любими ми тенисист е Надал. Защото е най-надъхан. Така. Това е най-гонещия тенисист. Може би преди Алкарас.
Сега, какво е общото с тенис? Много интересно нещо е. Спортовете се оказва, че се делят на два вида. Спортове, в които един момент решава всичко. Това са спортове като футбол, където има много малко голове, и спортове с много точки, като тенис, волейбол, баскетбол, където моментите не са супер решаващи. Да, има малко по-важни точки от други, но в крайна сметка, ако един тенисист спечели 60% от точките, дори и 55%, почти със сигурност ще спечели матча. Много рядко ще се случи някой да загуби тенис матч, след като е спечелил повече от половината точки, макар че има такива случаи. И сега въпросът е живота като кои спортове? Като футбола или като тенис? И това е много интересен въпрос, защото аз съм израснал, играйки шах много професионално и гледайки много футбол. И съответно това е затвърдило в мене много неподходящата и невярна концепция, че живота е като футбол и като шаха, защото това е всичко, което съм виждал съответно и нещата, за които съм се вълнувал. В крайна сметка, аз съм бил с идеята, че живота има много важни моменти, като примерно изпита, когато съм кандидатствал в 7-ми клас и после в 12-ти, като много важните ми партии шах, изобщо като всичките ми състезателни партии шах. И че живота е просто подготовка, след това важен момент, подготовка, важен момент. Това, както разбрахме, е илюзия, тъй като ние живеем в секунди, не в някакви други времеви диапазони и всъщност всяка секунда е еднакво важна, защото във всяка една секунда, точно като в тениса, може да спечелиш точката, може да сбъркаш точката или разиграването може да продължи. Обаче, ако разиграването продължава, може и точката да я загубиш в бъдеще, така че най-добре да се опиташ да я спечелиш, което значи да направиш промяната, каквато и да е позитивната промяна, от която в общи линии всички знаем от какви позитивни промени имаме нужда. Имаме нужда от много повече действия, отколкото разбиране. Разбирането не е за това от какво имате нужда, това всички го знаем, че имаме нужда от здравословен живот, спорт, по-малко стрес, от това да сме обградени от хубави хора и изобщо всички знаем кои са компонентите на щастие в живота, но това не значи, че имаме разбиране. Разбирането не върви само чрез кое. То върви чрез кога, чрез колко и чрез това да разглеждаме живота си като правилна структура, което значи буквално структура от секунди. И когато имаме днеска 50 000 опита да си променим живота, нашата интуиция постепенно да се промени, ние никога да не губим шансове. Защото ако 99% от тия 50 000 шанса ги фърлиш в кофата, цъкаш някаква безинтересна работа, цъкаш си на телефона, ако ние стартираме с 1% от нашия ресурс, то даже щедро 1%, повече хора стартират с 0,001%, то тогава просто ключовете на промяната много рядко се доближават до ключалки. Така или иначе, подсъзнанието управлява всичко, не можем да пъхнем ключа в ключалката съзнателно. Поне ключалките трябва да са наблизо голяма част от времето и чрез действие да се надяваме някакси случайно да се случи, да се включи петърна. За тениса. Аз почна да гледам повече тенис и спрях да гледам футбол горе-долу около 2012. От 2012 до преди 2-3 години, когато Надал се отказа вече и спрях да гледам тенис, съм изгледал толкова много тенис, че си мислех, че това е най-голямата загуба в моя живот. 1000 часове изгледани тенис. Оказва се, че това е едно от нещата, които най-много ми е помогнало. Защо? Защото аз съм минал от тъпата структура на живота в правилната. Без да разбера. До голяма степен, вероятно, благодарение на тенис. Но, примерно и на бизнеса, където също не знаеш точно кое е ценно и кое не е ценно и затова третираш всички неща като ценни, но не ултраважни, докато не се разбере. Така че, реално тениса, бизнеса, живота имат адекватна структура, която изгражда в нас адекватна интуиция за това как работи времевата линия на живота, а примерно шаха, който аз съм тренирал, футбола, който съм гледал, нямат. И в крайна сметка това нещо толкова много да се срасне с нас, да стане част от нашата интуиция, крайният резултат е, че ние почваме да ценим секундите в живота си, не ги хабим и когато имаме 10 секунди в живота си, които не са както трябва, ние спираме, а не ни трябва 10 часа, защото един човек в днешно време може да гледа и 10 часа TikTok и той ще разбира, че това не е оптимално, но няма да го разбира на всички нива. Докато аз, ако гледам 10 минути TikTok, ще чувствам, че това е било някакъв страшен waste. И то не е защото аз след това 10 минути мога да си губя времето по всякакви други начини. Мога да блея, мога да гледам YouTube видеа, мога да правя всякакви неща, които обаче не са кутии. Нали?
Ако има потоци е окей. Но в момента, в който се лепнеме чрез кутиите, и кутиите от време са най-опасните кутии, защото в момента, в който имаме кутии от време, мозък казва планиране. Щом планираме, значи нещо гоним храна или се борим за нашето оцеляване. Това е важно. Тук имаме план за буквално за как да оцелеем. Защото така е било някога в племето, в пещерата. И тогава е имало потоци. Историите около огъня вечерта са били потоци. Но кутиите, това, което ние вече нямаме нужда, се активира от отрязъците време. И флуидно време, и времеви гори, в които просто се лутате безцелно и правите хаотични неща, дори докато отлагате важни неща, които трябва да правите, цената си струва. Някои от най-добрите идеи в живота ми са идвали, докато прокрастинейтвам, не искайки да правя нещо. Procrastination е супер underrated, защото е едно от много малкото пространства в съвременния живот, където може да правите каквото си искате, защото докато не правите това, което трябва, правите каквото искате. И така че то реално излиза накрая, че е ценно в голямата картинка. Ако, разбира се, не подвеждате други хора. Нали? Имам доста условности, но има потенциал да бъде ценно. Така че тениса, моментите и живота е просто крива нагоре-надолу. Всеки един момент лекичко се изменя на къде е. Инстинкта във всеки един момент да завива нагоре е най-ценния. И ще завърша с това. Най-ценните са моментите, в които кривата вече отива нагоре. Ще кажете, ма защо? Не е ли по-опасно, когато пропада? Не. Що? Защото вие имате естествени защитни механизми, от които най-важният са ни. Кривата пропада. След като се наспите, нещата са горе-долу окей. Което значи, че биологията се е погрижила вие да не може да паднете под някакво ниво, освен ако не си развалите съня или нямате утре много кофти дни подред. Но нагоре нямате никакъв лимит, което значи, че като стигнете много нагоре, на следващия ден се будите, да, не чак там, но доста по-високо от преди. Реално съня е направен да задържа прогреса в мозъка и да разрушава деструктивните неща, като примерно много лоши емоции, като гняв и подобно. Така че реално най-ценните моменти са кривата, като отива нагоре, и това нещо изобщо не е адресирано както трябва в self-help литературата, защото тя се занимава с хора, които кривите им отиват надолу и търсят някой да ги обърне нагоре. Но истината е, че на всеки кривата му върви така, по-малко, през секундите на деня, в зависимост от най-различни неща, които му се случват и нещата, които човек сам си генерира, борбата на кутиите и потоците, хормоните, които се отделят. И истината е, че в момента, в който отива нагоре, това е момента, в който всъщност вие носите в този момент цялата голяма отговорност за бъдещето. Моменти, които отива надолу, те са просто, може малко да си дадете пас, не сте длъжни веднага да обръщате всички криви, след първия сън нещата ще се подобрат, нали? Там помага приемането и self-love. Нагоре искате драйв, искате максимума от всичко да вземете в този момент. И ако видите как Надал играе тенис, ще установите най-важното. No holding back. Борим се за всяка точка, във всяка ситуация и се опитваме просто да дадем максимума във всеки един момент. Това е достатъчно. Нищо повече не се иска от никой от вас, освен да дава максимума във всеки един момент. И това всъщност, разглеждайки живота като поток от секунди, е нещото, което най-много ще ви помогне в това отношение. Първо ви връща към реалността, защото това е реалността. И второ, това е много по-продуктивен фреймворк, с който да работите. Това е от мен. Благодаря ви. И може да намерите още доста от тия неща на iGrowYounger, i.gy или в нашия YouTube канал iGrowYounger. В общи линии не е трудно да се живее и в момента, в който го приемете, че не е трудно, доста по-лесно ще се свържете с потоците и с тия базовите неща. Много ще се наложи да се абстрахирате от целия булшит, който ни обгражда, но няма как. Културата е просто несъвършена еволюция и абсолютно вие по силите да преодолеете това.